Здравейте хора, аз съм Дарет Хикс и днес ще играем на Агарио. Да се калекна коинсите. Да, ето, почваме. Докато снимам, цветът ще му бъде такъв, но после един приятел може ще го прави, да знаете. Тоест, така. Лак. Заради лага. Много лаги. Мразя лага. И крашна играта. Нам се показва смутана реклама. Пропускане. Така, почваме. Това не беше честно. Не го видях. Но... Арде. Стига. Фак. Стига, бе. Ще правя по-кратки клипове, да знаете, в моя канал. Сори хората, но няма да мога да снимам на компютъра. После ще ме бъгнат. О, thank you, брат. What the fuck, бе? Добре, това мисля да бъде за клипа, хора. Надявам се да ви хареса лака и така. Лайкнете го, харесайте го, споделите го, коментирайте. Това бяха Зарядка, вие бяхте моите братлета и бай-бай. Бай.